Сега за нищожеството Каракачанов. Ще ви прочета строго секретно. Утвърждавам началник отдел 3, 6 управление Държавна сигурност, подполковник комунистическия престъпник Котов, София, 17 април 1989 година. Предложение относно вербовката на Красимир Дончев Каракачанов за агент на Държавна сигурност. Другарю началник, за подобряване ефективността в работата по линия на промакедонски национализъм е необходимо да се придобие агентура от средите на младежта, занимаващи се с така наречения македонски въпрос и редовно посещаващи КПК Гоце Делчев. От извършените проучвания подходящ за тази цел е Красимир Дончев Каракачанов. Безродниците от партийна сигурност са извършвали проучвания между няколко, може би такива, десетки такива изроди като този Красимир, но той се оказал най-подходящ за безродната работа на интернационалистите от комунистическата сган. Продължавам. Същият е роден на 29 март 1965 година в Русе. Разградска област, българин, български гражданин, неосъждан, член на ДКМС, неженен, студент, трети курс в Софийския университет, исторически факултет, живее в София, ЖК Надежда, блок 252. Произхожда от семейство на служещи. Баща му Дончо Каракачанов е член на БЗНС, завеждащ сектор, внимавайте добре, политпросвета на постоянното присъствие на БЗНС. Както знаем, БЗНС беше присъдружната организация на комунистическата банда. За да влезнеш в БЗНС, трябваше някой да умре, за да и теб да те приемат. По-трудно се влизаше там, отколкото в комунистическата сган. А пък бащата е също агент, така че Красимир е потомствен агент, потомствен престъпник. Майка му, еди коя си, родена еди къде си. Сестра му, еди коя си, родена еди, учи еди къде си. Красимир Дончев е завършил основно и средно образование в 15-то СПУ с преподаване на немски език в София. Кои влизаха там? Като ученик усвоявал с лекота преподавания материал и участвал активно в дейността на пионерската и комсомолската организация. Още като невръстно нищожество, виждате ли го, той правилно се ориентира. Продължавам. През 1983-1985 година служи в Българската народна армия, филиал на съветската пияна сган, това е от мен, след което е приет за студент в ВТУ Кирил и Методий, исторически факултет. През 1987 се премества в Софийския университет. След пристигането в София, Красимир проявява задълбочен интерес към така наречения македонски въпрос. Съвместно с негов студент Еди кой си започнаха да посещават редовно клуба Гоце Делчев, където Каракачанов е избран за заместник-председател на младежката секция. Също така установи връзка с обекта на оперативна проверка провокатор. Виждате ли? Каракачанов и другия явно студент, приятел негов, го посетиха през миналата година в Скопие. Те си имат обект за проверка провокатор. Разгеле Каракачанов установява връзка с тях и получава задачи да действа по този обект. Оперативен контакт с Красимир Каракачанов, кандидат-агент по линия промакедонски национализъм, е установен на 5 февруари 1989 година, съгласно предварително утвърдено предложение и план. От проведената среща са придобити следните впечатления. Кандидат-агента Дончо, тук е Дончо, той после си сменя псевдонима, притежава задълбочени познания и интереси по така наречения македонски въпрос. Активно се включва в живота на младежката секция на клуба Гоце Делчев и стои на правилни партийни позиции по националния въпрос. Безродниците и интернационалисти са преценили, че той стои на правилни партийни позиции. До ден днешен стои на такива позиции, но вие не го разбирате. Кандидат-агента Дончо е контактен, съобразителен, наблюдателен и има положително отношение към органите на ДС. Още едно важно изречение. Кой има положително отношение към една силно репресивна и смазваща нормалният човек физически и духовно организация, каквато е партийна сигурност? Което означава, че той е с комунистите. Той не може да бъде националист, патриот, родолюбец. Той е антибългарин, както всички останали.
Продължавам. Които имат правилно отношение към тази зловеща организация партийна сигурност. На проведените до сега срещи винаги се явявал в точно определеното време и се е стремял да дава ясна и конкретна информация в писмен вид. Преди още да бъде вербуван, той е давал информация конкретна, ясна и точна. С кандидат агент Дончо са проведени 5 срещи, от които на 4 даде писмени сведения, представляващи оперативен интерес. Браво, бе! Над 90 на 100 този изрод. А щом едно сведение представлява оперативен интерес за интернационалистите, антибългарите от партийна сигурност, какво ще кажете? Въз основа на гореизложеното считам за целесообразно Красимир Каракачанов да бъде вербован за агент на Държавна сигурност по линия промакедонски национализъм на идейно-политическа основа в еднократна форма по метода на убеждението при следния план. И сега казват плана какъв е. На 11 май 1989 година имам насрочена редовна среща. Те редовно си се срещат. Вие какво си мислите? С кандидат агента. Същата ще проведа в хотел Родина, след като предварително осигуря подходяща стая. Във всеки един хотел е имало такива подходящи стаи. Първоначално ще проведа разговор от общ характер за създаване на спокойна атмосфера за провеждане на вербовъчната беседа. След това ще насоча разговора към изпълнение на поставените му оперативни поръчения на предишната среща. След като изслушам оперативно интересна информация, ще бъде отразена в писмен вид. Впоследствие ще изразя задоволството си от съвместната ни работа и благодарността на ръководството ни от оказаната помощ. С оглед на досегашното поведение и действия на кандидат-агента, предполагам, че същият още веднъж ще изрази готовност да оказва помощ на органите на ДС според възможностите си. Един път той е изразил готовност и предполага националния предател, офицера, комунист, престъпник, че и на тази среща той ще изрази готовност вече да бъде вербован. Както и не се излъгва, разбира се. В тази връзка ще му предложа в бъдеще контактите ни да бъдат регулярни на базата на строго спазване принципите на конспиративността. При съгласие от страна на кандидат агента ще му бъде проведен първичен инструктаж, съвместно ще изберем псевдоним и изградим подходяща легенда за настоящите и бъдещи срещи. Също така ще установим и начина на бърза двустранна връзка. Ако в процеса на вербовъчната беседа отношението на кандидат агента и поведението му се промени, ще насоча разговора към незначителни теми, след което от кандидат агента ще бъде взета писмена декларация за неразгласяване връзките си и характера на водените разговори с органите на ДС. На вербовъчната беседа ще присъства началник отделение 3, отдел 3 майор, комунистическия престъпник Цветков. Предлага разузнавач в отделение 3 лейтенант Новев. Съгласен началник отделение 3 майор Цветков. И рапорта строго секретно утвърждавам началник отдел 3-6 Държавна сигурност подполковник Котов, София, 89 година. Рапорт старши лейтенант Новев, разузнавач в отделение 3. Относно извършена вербовка за агент, няма тук написано, Каракачанов не са го написали, за агент на Държавна сигурност по линия промакедонски национализъм. Другарио началник, съгласно утвърденото предложение на 11 май 1989 година от 15 часа в стая 1421 на хотел Родина, съвместно с началника на отделение 3 майор, задраскали са го комунистите от комисията, осъществихме вербовка на Красимир Дончев Каракачанов. Същият е студент 4-ти курс. В хода на вербовъчната беседа бяха засегнати въпроси и проблеми, свързани с идеологическата подривна антибългарска дейност, която водят, ама антибългарската вие я водите. От злокобния 9 септември, а и преди това, откакто сте се пръкнали водите антибългарска дейност, която водят определени кръгове в Югославия и по-специално в Република Македония и някои изселнически организации в САЩ, Канада и Австралия. Кои ли са тези организации? Споделихме с Каракачанов, че информацията, която сме получавали от нея, до настоящия момент представлява интерес за органите на ДС и се оценява положително от нашето ръководство. Вие чувате ли? Положително ръководството, комунистите от партийна сигурност оценяват положително това, което безродника Каракачанов до този момент е вършил. От анализа на досегашната му работа с нас, ние направихме извод, че той има необходимите качества и възможности да ни информира за интересуващите ни проблеми относно установката в клуба Гоце Делчев и клуба Владимир Поптомов
и по други интересуващи ни проблеми, като в тази връзка и по други интересуващи, по всичко, което се интересуват безбожниците от партийна сигурност, Каракачанов е готов да им служи. В тази връзка на Каракачанов бе предложено да продължи в бъдеще тази съвместна дейност. Бе му обяснено, че по същество няма да има изменения, само по-конкретна насоченост и съобразяване с някои наши специфични изисквания. Каракачанов заяви, че е съгласен с направеното предложение и подчерта, че съобразно силите и възможностите си ще оказва съдействие на органите на ДС и занапред. Получавайки съгласието на Каракачанов, пред него бяха изложени необходимите изисквания, свързани с предстоящата ни съвместна дейност. Споделихме необходимостта от спазване на пълна конспирация при бъдещата ни контакти и в тази връзка необходимостта от псевдоним, с който той да подписва писмените информации, които ще ни предоставя. Каракачанов реши, че в бъдеще ще се подписа с псевдоним Иван. Уточнени бяха и подробности, свързани с начина на бърза връзка. По преценка на началник отделение 3 на Каракачанов не бе взета писмена декларация за сътрудничество с органите на ДС. На базата на гореизложеното считам, че вербовъчната беседа бе проведена успешно. Потвърдиха се и впечатленията от оперативния контакт до сега, че Каракачанов притежава необходимите лични качества и естествени възможности да съобщава оперативно интересна информация по линия промакедонски национализъм, предвид изложеното по-горе предлагам. Красимир Дончев Каракачанов да бъде регистриран в отдел 3 ДС като агент на ДС по линия промакедонски национализъм под псевдоним Иван. Същия ще бъде на ръководство при задраскали се имената на престъпника, разузнавач в отделение 3, отдел 3 при управление 6 Държавна сигурност. Предлага лейтенант Новев. Съгласен началник отделение майор Цветков и двамата комунистически престъпници. София, 12 май 1989 година. И тук има сведения относно Любчо Тодорчевски, гражданин на Югославия. Пише Каракачанов, пише всичко, от което се интересуват безбожниците от партийна сигурност. Сведение, издадена брошура на Иван Александров. Брошурата на Иван Александров за ново мислене и нов подход по някои въпроси от българската история и така нататък. Няма да ви ги чета всичките тези сведения относно обстановката в клуба Гоце Делчев. Пише си безродника, пише човешкото падение Каракачанов. Сега се прави на войвода, на националист, на патриот. Какво да ви кажа, просто как не го проумявате това нещо, не знам. Сега, уважаеми